Някога бил ли си на земята, чакал ли си някой да си подаде ръката, да си махне лъжата от устата, блъскана ли ти е била вратата, болял ли те от нерви косата, горчала ли ти е водата, водил ли си сам войната на фронта, падала ли ти е пред краката бомба и всички само са гледали, говорят много, но още дума не са обелили. И за какво ми да сменям отбори, като там има малумни треньори, а на дасника е пълно с позори, танцори, бахти филма пълно с актьори. На кой да дам наградата, дали на то бокук с маската, дето го цъка алфата, или на та, дето не е сигурна в себе си, затова е супер важната. Да го духаш ти и твоите съвети, не ми трябват безплатни билети, ще изкача сам планината, ако взема билета, после който ми го е дал, няма да си затвори устата на курвите и педалите. От кога им е позволено да си отварят устата, млъкнете и се ебете, ако ще ми казвате какво да правя, как за всичко греша, просто ме заебете. И за мен не забравете, писна ми идиоти да ми дават компаси, зад колисни педераси. Не обичам изненади, защото повечето пъти при мене са лоши болници, сълзи, които те бутат и ти казват по пътя си върви. Не обичам да обичам, защото се свличам, като трябва да тичам и като трябва да говоря едва стричам. Заклеям се, обичта не я обичам, омразата ми стана много голяма верка, тя е тайна агентка към агресията, и агресията предупреждава, че не е виновна за последствията. Никой не би ти помогнал, хората нямат помощни крайници, имат гнусни навици, сърдат се като им покажеш огледалото и като им кажеш за миналото и за началото. Обръщат се и им виждаш фалшивия гъс и те остават по тъмния дъжд.